Позволете ми първо да кажа на добър час на новото правителство и да им пожелая успех. Ние, българските граждани, очакваме бързи резултати, очакваме да бъдат изпълнени не просто предизборните обещания, а и това, което чухме от вече при министър-председателя на Република България, господин Радев. Аз няма да правя оценка на това, което чух в пленарна зала, защото всяка една парламентарна група е суверенна и сама е решила какви да бъдат посланията днес от Народното събрание. Но няма как да не направи впечатление, че в нито едно от изказванията и на опозицията най-вече нямаше оспорване на програмата, която представи господин Радев. Това са най-важните приоритети, които стоят пред България и пред българските граждани за решаване. Ще се започне с бюджета за 2026 година и най-важното, което чух аз, още в понеделник ще бъдат внесени пакет от закони, свързани с намаляване на цените, с ограничаване на инфлация и първия закон за ремонта в съдебната система. Има ли министри, които не одобрявате и какво мислите за Абровски? Аз не смятам, че са рискове. Смятам, че има много подводни камъни, които тепърва ще заварят в различни министерства, които са от години. Те не са само от последния месец и малко повече от управление на служебното правителство. И според мен работата си трябва да започна с един много сериозен анализ на това какво заварват, ситуацията, която виждат, за да се предприемат освен дългосрочните и краткосрочни мерки. Аз познавам една немалка част от вече министри на Република България. Работила съм с тях в различно качество и смятам, че имат и професионалния багаж зад себе си, имат и коража да управляват. Госпожо Йотова, които са свързани с ИТН, какво ще кажете за тях? Аз не смятам, че те са влезли в правителството на Радев като представители на ИТН. Преценено очевидно тяхната експертиза и е възложил господин Радев голямо доверие и надежда, че ще се справи. Говорим олигархичния модел, госпожо Йотова. Говорим олигархичния модел, като името на Абровски се свързва с така. Колеги, ако говорите всички заедно, аз не ви чувам. Какво очакват от новото правителство? Очаквам бързи решителни действия. Това очаквам. Някои от министрите, както имахте при кабинета Гюров? От тези, които познавам и с които съм работила, не. Благодаря Как ви. ще се бори олигархичния Да бъде модел, като... конструктивна. Вчера чухме обаче нашето Народно събрание, чухме и отхвърляне на предложението на опозицията. Притеснява ли ви? Чухме и как се говори към журналистите. Ето това вече е важен въпрос, който задавате. Аз лично не се притесних от това, което се случи вчера в Народното събрание, защото в общата ни работа с господин Радев много пъти сме виждали колко негативни резултати има тогава, когато се прави законодателство, правят се комисии срещу един или двама човека. Ние го изпитахме на гърба си с промените в Конституцията. За нас е по-важно сериозни закони, които да слагат еднакви правила за всички. А когато има такива закони и еднакви правила, този, който трябва да отговаря пред държавата и пред българския народ, естествено, че ще отговаря. Госпожо Йотова, излезе...